се чудих как да открием така с какво и мислих, викам, дай да се обединим около нещо. Всички да се обединим около нещо. Викам, да го направим модерно. Викам, айде, аз, чичото, но ще се бъда модерен, да го направим в интернет. Да, обаче и в интернет някой напише нещо, предложи нещо, 50-60 го лайкнат, 50-60 идиот, простак, нали, почват всички да го хранат, как това няма да стане, което той го предлага и въобще голямо соле не става. И накрая какво? Нищо. Реших да се обединим нещо, да речем, около религия. Религия, как ви звучи? Да, ама и там напоследък голямо разединение става. Цепят се, делят се, омраза. Всички обаче претендират, че са с правата вяра. Е да, ама накрая нищо. Викам, добре, да направим партия. Да станем партийци. Смешно, нали? И там напоследък, особено през последните дни и месеци, делят се, разсепваха се, обединяваха се, коалираха, разкоалираха, плюваха и накрая какво? Пак имаме едно. Нищо. Викам, добре, да се обединим около някакво изкуство. Музиката. Става ли за обединение музиката според вас? Става за обединение. Да, обаче, ето аз преди малко пея, един му харесва, друг не му харесва, един вика песента, хубава, ама то бастун сега, що трябва да я пее? Нали? Дръд бастун при това. Един викат, графа, за нищо не става, некадърник, въобще не може да пее. Други ги разправят пък, Слави Трифонов, мръсен, долен чалгар. Третият пък бил педера, бил гей. Да, окей, гей е, казват, ама може да пее. Други казват, много хубаво пее, ама е гей. Гей, ама може да пее. Много е хубаво, много, но гей, ама не може да пее. Пее, ама е гей. И пак накрая, добре. Някой пък искат Веско Маринов да спре да пее. Ето и аз от тебе няколко пъти съобщаваме надвънка да се влиза за начало, обаче пак не може да се обединим около началото. И накрая какво? И музиката, и тя нищо. Добре, аз питам вас, айде, някой да даде акъл, някакво предложение. Какво може да ни обедини? Какво е състояние да ни обедини? Идея. Мечтата ни е в бъдещето, примерно. Мечтата в бъдещето. И смятате, че тази мечта ще е еднаква за всички да ни обедини? Може. Някакво друго предложение от дама? Надеждата. Надеждата. А, чук, кой да, някакво предложение има креативно. Левски! А тия другите червените? А? Страшно обединение. Някаква идея? За обединение? Да, любов. Любов. Браво. Да, ето. Слушам, много ми е важно. Въздигане на българския дух. Страшно, това е много хубаво звучи. Обаче смятате ли, че това може да ни обедини всички? Може, да. Дори сигурна ли сте? Дори факт. Да. Това е добра идея. Какво може да ни обедини друго? Някой има ли предложение? Веднага ти почваш да кашляш. Да, значи нямаш предложение. Изкажи се спокойно, ще ти дам възможност после. Да. Щастието. Щастието. Ами тези, които се го търсят и го няма. Е, са, той се изкашля в момента и вече е щастлив. Да, накрая ще се появи. Накрая ще се появи. Мила тя, сладка. На колко години си? 17. Душичка, мила, сладка тя. И за любовта сте много прави. Браво. Браво. Вие тук с вашата усмивка може да ни обедините. Да. Ето една усмивка може да обедини. Браво, аплодирайте. Тя вече ни обединява с усмивката си. Някакви други предложения за обединение. Защото, нали, Народното събрание пише, съединението прави силата. Обаче доста тикви не може да го разберат това нещо. Та с моите малка внучка, като съм на някаква детска площадка, много интересно нещо ми направи впечатление. Гледам децата си играят, щъкат, тичат, палуват, нали, това е детска работа. Обаче някой детенце се спъна, удари се, обели коляното, обели главата, веднага става раничка, то писва, плаче, душата ни се къса на нас, то пищи, а ние възрастните, какво почваме да правим тогава? Почваме да му казваме, няма нищо, ще мине, няма нищо. То дори само започва да си повтаря, няма нищо, се мине и се успокоява. Забелязали сте го това нещо? Няма нищо и се успокоява. Викам, чай да го пробвам и аз това нищо, бе. Чакай аз да го опитам. И така, като ме удари мене живота или живота аз ударя, и си казвам, няма нищо. И ми става год. Викам, бре, това нещо работи, бе. Питам се аз, какво ми трябва? Така напредното, както се питаме, какво ми трябва? И си казвам смело, нищо.
и ми става едно спокойно, спавам едно много приятничко, няма напрежение и обратното. Всъщност, на нас нищо не ни трябва. Когато си мислим, че ни трябва нещо, ставаме неспокойни, ставаме невъздържани, ставаме едни нервни, защото това гадно нещо, което ни трябва, го няма. И обратното. Когато обаче се попитаме какво ни трябва и смело си кажем, абе, майка му стара, нищо не ни трябва. И изведнъж се почувстваме по-свободни, по-спокойни и тогава сме повече готови за нещото, което може да получим. Аз искам да поканя някой от вас тук горе на сцената да направим един опит малък. Да видим как... Ела ти тук, не знаете, после той да хвана най-близък се ми. Може ли да ми помогнеш? Ела, да заповядай. Как се казваш? Ела, да го аплодираме малко, да го отпуснем. Как се казваш? Тук те виждам от сутринта. Аз така и така с малко ще говоря, казвам се Андрей. Андрей, това е Андрей. Сега, Андрей, кажи ми откровено, какво ти трябва? Да сбъдна целите си. Да сбъднеш целите си. Ти много възвишено го даваш. Аз очаквах някой да дойде тук да каже, искам една руса мацка. Нали? Може, аз я имам. А, ти имаш. Ей, добре, и като имаш, ето, има русата мацка, цък-цък язък и пак накрая нищо. Сега, я сега искам да направим нещо. Кажи, искам нещо. Искам нещо. Искам нещо и веднага се напряга. Сега кажи, какво ти трябва на тебе? Кажи, нищо. Нищо. Ето виж как. Веднага се успокоя. Искам нещо и се накокунчивам веднага. Веднага се напряга. Веднага напрежение. Нещо. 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 А, нещо. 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 Сега дай ръцете. Кажи, не ми трябва нищо. Нищо не искам. Нищо. Абсолютно нищо не искаш, нали? Не, искам много неща. Искаш много неща. И понеже искаш много неща, да си такъв. И ако нещо не стане, леле, това нещо няма да стане. Ще стане спокойно, тя може да го докаже. Сега, искам да видим дали... Добре, защо не се обединим около това нещо? Нещото да ни обедини около себе си. Нищото. Нещото той ни разединява, а нищо да ни обедини около себе си. Дали е възможно едно нищо да ни обедини около себе си? Ето опитаме. Искам да чуя сега. Какво ви трябва? Нищо! На вас? Какво ви трябва? На вас какво ви трябва да чуя? Не! Какво ви трябва? Ето парите напрягат. Какво ви трябва? Нищо! На вас какво ви трябва? Да чуя. Да чуя. Какво ви трябва? Нищо! По-смело, по-смело. Дай! Какво ви трябва? Искам да чуя тази част. Какво ви трябва? Нищо! Тук, тази част. Какво ви трябва? Искам по-смеличко и горе. Какво ви трябва тук вас? Нищо! Я тук да видя. Какво ви трябва? Нищо! На тебе какво ти трябваш? Много неща. А тук какво ви трябва на вас? Нищо! По-смело! Нищо! Трудна работа е това. Аз ще ви кажа. Това работа с обединението. Чух всеки възвишени неща. Чух, ето, за любовта. Чух обединението, възраждането на България. И когато не се случва, много страдаме. Аз ще ви кажа, ни трябва нищо. Нищо не ни трябва. Заблуждаваме се, че ни трябва нещо. Важното е да разберем нещо, че не ни трябва нищо. Направете нещо, за да разберете, че всъщност не ни трябва нищо. И там около нищото е една огромна навалица. И ако успеем там да се обединим около нищото, да знаете, че ще направим голямо нещо. И ще направим голямо нещо, защото хора и България и всичко ще обединим, защото ще бъдем всички заедно. О, Боже! Това място вече е пречистено! На тези хора вече не им трябва нищо! Абсолютно нищо! Това е основната идея. Благодаря ви много. Хубав ден от мен. Бъдете живи и здрави!